Здравейте, доктор Попова. Искам да ви кажа, че вече за, започнах гоблена Иерусалимската икона, за която ви бях казала, че съм решила да ушия по една за вас и за Леля Павлинка. Чрез нея аз искам да изкажа благодарността си и признателността си към вас. Вие успяхте да намерите, да докоснете сърцето ми и да намерите постоянно място в него. Може би липсата на семейство в моя живот, обичта ми към вас е по-специална, като към майка. Радвам се, че отново поддържаме връзка и благодаря ви за всичко и никога няма да ви забравя. Обичам ви и ви прегръщам сърдечно.